Здравейте от мен, тъй като разбрах, че в България има доста протести от майките относно сумата на плащане втората година. Само искам нещо да кажа на всичките граждани. Аз не зле, не искам да бъда злобна или да бъда против майките в България. Радвам се, че ще имат 2 години майчинство. Значи имат 1 година пълно платено майчинство, защото в Холандия не е така. В Холандия имаш право на 16 седмици платено майчинство, от които 6 или 4 ти си избираш, са преди раждането на детето и останалите 10 или 12 си ги взимаш след раждане на детето. И след това се очаква от теб да си запишеш детето на ясла и ти да ходиш на работа. Като има опция, примерно ако работиш 40 часа договор, след завършването си в майчинство имаш право да работиш 32 часа. Тоест, един ден се казва мамадах. Го казват. Тоест, той се води като неплатен. Те не ти го заплащат. Но удобството е, че имаш правото да се върнеш на работа на 40 часа, когато детето ти стане на определена възраст. Ще ви изложа за възрастта. Мисля, че беше 9 години или 10. В момента знам, че отскоро направиха още едно удобство. Ако някоя майка в Холандия реши, че иска да ползва повече майчинство, има право на 9 седмици. Забележете, говоря в седмици, не в месеци, защото мисля, че в България повечето хора говорят в месеци. Тук се говори в седмици. Имат право на 9 седмици, само на 70% от заплатата. Да, смятам, че положението в Холандия е хубаво. Не казвам, че е хубаво, но нямам избор. Всички майки са така. Честно казано, това е една от причините, поради която също и много майки не искат да си кърмят децата. И това е също една от причините, защо има толкова много деца с малка разлика. Защото майката иска да има 2 дечица, но първото е много малко, за да го пусне на ясла, не иска да го пуска, иска да си го кърми и затова се принуждават колкото възможно по-рано да направят второто детенце, за да може пак да има майчинство, пак да стои вкъщи. И по този начин, има дечица, които са с 1 година разлика, мога да се кажа. Майката си стои вкъщи, кърми си, забременява с второто, пак малко стои вкъщи. И вече след второто дете, когато вече решат, че искат да има само 2 деца, защото има такива, които са по 3 деца, майката се връща на работа. Много често има такива, които имат по 3 деца и като погледнеш реално колко пари ще даваш на ясли и целият тормоз, кой да ги води децата, кой да ги взима, ако работиш. Има хора, които предпочитат майката да не работи и да си стои в къщи. Съответно, има някакви помощи, които се дават на такива хора от държавата, но те са по-скоро от гледна точка на това, за да може семейството да се прехрани. Дава се детските се изплащат в Холандия на 3 месечи, не всеки месец. Има така наречен подпомагане относно детска градина и ясла.
Тоест, ако доходите на двамата родители са твърде ниски, имаш право да поискаш помощ от държавата. Но ако примерно, ако мъжът е на по-висока позиция, има по-висока заплата, съответно неговата помощта, която ще получиш е мижава. Имам познати, които казаха той ще дава пълната му заплата за градина, няма да имаме възможност да се издържаме, помощи няма да бъдат достатъчни, ще живеем много мизерно. И затова майката се решава, аз ще остана, ще стоя в къщи, ще гледам децата, ще ги взимам, ще предпочитам да започна нещо само през уикенда да работя, колкото да подпомогна семейния бюджет. Има много такива жени, които решават да работят само събота и неделя, когато мъжът е в къщи, за да можете да през това време, когато децата ходят на градина, на ясла, мъжът е на работа, тя се стои в къщи. Съответно, ако не работиш, ако жената не работи на пълно работно време, детето си има право да си ходи на ясла или градина, както се казва. Не мисля, че ситуацията в България е толкова зле. Имаше спокойствието за това, че си имаш 1 година пълно платено майчинство, което не е малко. Наистина. Мисля, че просто жените не го оценяват. Имат възможността да кърмят, да се грижат със собственото си дете. А втората година, аз не смятам, че втората година след майчинство се дава на всяко едно семейство. По-скоро тя е за семейства, в които бащата има достатъчно доход, за да се издържа семейството. И за това не смятам, че трябва да има протести относно сумата на заплащане за втората година. Вярно е, че всичко се вдига. Цените се вдигат. Тук също се вдигат. Но заплатите в Холандия също не се вдигат със същото темпо, в което стигат цените на стоките. Сега някой ще каже, да, на стоките в Холандия са за по-евтини. Имаме хубави промоции. Не мога да кажа, че са по-евтини нещата, просто имаме хубави промоции в супермаркетите. От време на време пускат 1+1 гратис, което спасява много семейства. И ние също пазаруваме от Lidl, дето казват, че какви вериги. Да, имаме Lidl, пазаруваме от Lidl, защото стоките са по-евтини и имат по-добри промоции. За месо и такива неща пазаруваме от турски магазини, защото месото е по-евтино там. От специална месарница от Турция. Доста хора го правят. Месото е по-евтино в турските магазини, отколкото в отидеш в Lidl или в Hochfliet, Albert Heijn. Това са холандските вериги супермаркети. Относно пак протестите се върна. Единственото, което може би ще постигнат е някакво увеличение, възможно да има увеличение върху първата година и изцяло да махнат възможността за втора година. Моля ви се, майки, не си го слагайте това. Гледайте си дечицата, кърмете си ги, който не може да се справя с парите ми, почнете някаква работа. В Европа е така. Централна Европа е така. Знам, че в България не е. Имах много голям проблем
с майчинството ми да го приема това, че няма как да съм 2 години в майчинство да си гледам детето и да отиваш на работа след като не си спал, защото детето ти е плакало, имало е температура и така нататък. Това, което е в Холандия, което е различно, е, че ако детето ти няма температура, да, има сополи, примерно, или пък има шарка, може да си го закараш на градина. Проблемът е да няма температура. Ако има температура, трябва да се стои в къщи. Съответно, ако работа ти го позволява, може да работиш от къщи. Ако работа не ти го позволява, просто казваш, че детето е болно и няма как да отидеш на работа. Доста майки в България чета и в форум ми пишат, че не им харесва идеята, че даже и в детската площадка отива деца, които са болни, че техните деца са разболявали. Мога само нещо да ви кажа. Ако имунитета на вашето дете е слаб, те ще се разболеят дори вкъщи да стоят, дори да не играят с никой. Тези неща, че някой дете ще зарази, да, ако има някакъв вирус, да, ще ви зарази. Но обикновена хрема, сопола капнал, няма температура. Вие сами си го правите. И после никой работодател няма да ме вземе, малко дете, ще трябва да отсъствам, сопола му капнал. Моето дете как беше? Също с сополите ходеше. Също имаше шарка. Също съм ходила на работа и са ми звънели по телефона, елате си вземете детето, защото има температура. Мисля, че просто българския менталитет наделява в тези протести и наистина, ако България цели европейски стандарт на живот, това трябва малко да се... Майките трябва да го преглътнат. Някой казва, че майките били мързеливи, не знам какво. Не смятам, че сме мързеливи. Всеки си знае тялото, всеки слуша тялото. И да, трудно е да си майка, но в цял свят е така. Майчеството не може да бъде до живота. Трябва и да се работи. Така, мисля да се превърша тази тема. Малко се отплеснах относно моето мнение и какво е всъщност. Всеки си има право на мнение и подкрепям жените, които наистина нямат помощ от никъде, защото аз съм такава, наистина нямам помощ от никъде. Единственото ми успокоение, че мога да си сложа детето в градина и някой да се грижи за него и възможността да работя от вкъщи в момента за тази работа, на която съм много благодарна. Окей, това беше за сега. Ако имате някакви, може да споделите за какво е вашето мнение, ако имате повече въпроси относно какви добавки точно се получават в Холандия, може също да ми пишете. Чао за сега!